за какво да играе в тези среща. Махмудов пропусна, Цонев центрира, Георги Костадинов с глава и резултатът е открит. 1-0 за Левски в 11-та минута. Като в новото попълнение, който дойде от Берой. Виждате къде е Костадинов, много далеч от Йордан Христов, така че Йордан Христов покри тази засада. Въобще няма по-скоро никакви съмнения за засада. Напълно редовен гол. Най-малкото да засили конкуренцията на тези постове. Грешка сега в защитата на Левски. Сбита топка, която би трябвало да бъде върната лесно с глава. На Христов. Важна намеса на Сашо Александров. Удар от движение. Топовен изстрел на Милен Гамаков. Нойер продължава да владее уругуайцът. Удар на Варева. Борислав Цонев. Цонев с топката. Удар от дистанция. Дали отново ще шутира от дистанция? Прави го. Точен изстрел. Стабилна намеса на сръбския вратар Боян Юргачевич. Централен нападател е новия спортен директор. Възможност за домакините. Отново обаче топката не намира целта. Топката пред вратаря на Левски. Веднъж рикошета, след който топката попадна от Колев. Той опита центриране. Георги Костадинов изчисти топката, е в Пламен Николов. Той е подлага на Балтанов. Цонев. Удар на Цонев. Опасен изстрел на Борислав Цонев. Балтанов за Варева. Варева предпочете да шутира с десния крак. Направят място на Варева за обстрел. Игра с ръка в стената. Но реферът Николай Арданов посочва бялата точка. Именно на Борислав Цонев. Сигналът е даден. Огнянов. И Огнянов пропуска. Можеше да даде началото на обрат за Ботев Пловдив. Балтанов. Топката е за Генов. Дали той ще се превърне в герой за Ботев? Да. Резултатът е изравнен. Минути след появяването си на терена, новото попълнение състава на Ботев Даниел Генов се разписва и изравнява резултата. От дълбочина на Балтанов и как изскочи зад защитата на сините Даниел Генов. Вдигна там ръка Александър Александров.